За обединението на Европа се говори отдавна. Още през 15 век пророкът Нострадамус предсказва, че Европа ще се обедини през 21 век и ще достигне световна мощ. След края на Втората световна война, през юни 1947 година, Съединените щати лансират плана Маршал за подпомагане и възстановяване на Европа. Първата конференция след Втората световна война, с цел да се постави надправителствен контрол върху производството на въглища и стомана, а оттам и върху производството на оръжие в Европа, е свикана през 1950 година под председателството на Жан Моне, френски министър от правителството на Де Гол. Целта е да се запази по-дълго мирът на континента. Предложението на Моне влиза в историята под името Планът Шуман, на името на Робер Шуман, френски министър на външните работи, който бързо възприема предимствата на европейската интеграция и подкрепя идеите на Жан Моне за създаване на наднационална организация за управление на производството и пазара на въглища, стомана и желязна руда. Така Робер Шуман въплащава духа на европейската интеграция и се счита за неин основоположник. Неговата декларация от 1950 година става повод година по-късно, на 18 април 1951, да бъде подписан Парижкият договор, който учредява Европейската общност за въглища и стомана. Тя влиза в сила на 10 август 1952 година и включва страните Белгия, Германия, Италия, Люксембург, Холандия и Франция. Целта е производството на въглища и стомана в тези страни да се поставя под контрола на наддържавни органи. 5 години по-късно, на 25 март 1957 година, същите тези страни по същия този модел създават Европейската икономическа общност и Европейската общност за атомна енергия, които стават основата на Европейската общност. Договорът представлява своеобразна конституция за обединителните процеси в Европа със своите 248 текста, с прецизно формулираните цели, задачи, институции, етапи, права и задължения, рискове и преимущества. Учредителите са мотивирани от желанието да положат основите на общ пазар по пътя на икономическата интеграция, премахване на междудържавните бариери в търговията, както и създаването на условия за свободно движение на хора, стоки и капитали, сближаване на законодателствата на страните членки. Предвижда се създаването на Европейски социален фонд, за да се решават заедно проблемите на заетостта и Европейска инвестиционна банка. През 1973 година към тях се присъединяват Великобритания, Дания и Ирландия. Норвегия подписва акта за присъединяване, но поради отрицателен резултат на проведения в страната референдум, той не влиза в сила. Норвежците казват не на членството, главно поради незадоволителните според тях условия за присъединяване в областта на риболова, един от най-важните отрасли в норвежката икономика. През 1981 се присъединява и Гърция, а Испания и Португалия през 1986. Целта е чрез създаване на общ пазар да се стимулира икономическото развитие за постигане на стабилен растеж и висок жизнен стандарт на страните членки. През същата 1986-та сливането на изпълнителните органи на трите европейски общности се узаконява чрез подписване на единния европейски акт, който модифицира договора от Рим и полага основата на единния европейски пазар. Той съдържа собствени текстове, в които за пръв път в международен договор се включват разпоредби за Европейския съвет и Европейското политическо сътрудничество. Чрез този акт процесът на вземане на решения става по-ефективен, укрепват се изпълнителските функции на комисията, а на Европейския парламент се дава правото да участва в приемане на законодателството,
разширява се обхватът на действие на Европейската общност с новите политики. Така, 6 години по-късно, през декември 1992 година, се подписва и договора от Маастрихт, с който се полага началото на Европейския съюз. По силата на този договор, държавите членки за първи път поемат правно задължение за създаване на Европейски съюз. Негова основа е Европейската общност, обединяваща Европейска икономическа общност, Европейска общност за въглища и стомана и Европейска общност за атомна енергия. Изграждат се икономически и валутен съюз, обща външна политика и обща политика на сигурност и сътрудничество в областта на правосъдието и вътрешните работи. Органите на европейските общности стават и органи на Европейския съюз. Наред с това, на европейските общности се възлагат минимални компетенции в областта на културата, здравеопазването, трансевропейските мрежи, индустриалната политика, сътрудничеството в областта на развитието и други. Договорът влиза в сила на 1 ноември 1993 година. България установява дипломатически отношения с Европейската общност още през 1988 година. Преговорите трябва да започнат веднага за сключване на спогодба за търговия и търговско-икономическо сътрудничество. Но политическата обстановка в страната не предполага развитието на тези взаимоотношения. Въпреки всичко, 2 години по-късно, тази спогодба е подписана. Макар и с ограничено значение, тя създава рамката за по-нататъчното развитие на взаимоотношенията между България и Европейската общност. На 17 септември 1990 година България е включена в програмата ФАР и започва да получава ежегодна безвъзмездна помощ от Европейския съюз за подкрепа на демократичните реформи и за подготовката на страната за пълноправно членство. България става асоцииран член на Европейската общност от 1 февруари 1995 година, а 2 години по-късно, на 1 декември 1997, започват и преговорите за пълноправно членство. Изпълнението на споразумението за асоцииране на страната ни към Европейската общност води до нарастване на стокообмена между България и държавите членки на Европейския съюз и до по-интензивни контакти и сътрудничество в редица сфери на икономиката, културата, финансите. Знаете ли какво представляват програмите на Европейския съюз за финансиране? Европейски съюз? Не, нямам представа. Еми, не съм много запознат да ви кажа. За ИСПА и за ФАР? Куменски още имаше една агенция Сократ. Чувал съм нещо, но не знам, не мога да се сети в момента. Програмите на Европейския съюз са замислени и предназначени за страните членки на Съюза и са широко обхватни дейности с цел да се насърчи сътрудничеството между тях в различни области, свързани с политиките на Европейската общност. Програмите се осъществяват на базата на определените средства от общия бюджет на Съюза. Те може би са най-интересната част на европейската интеграция. Всъщност, европейските програми не се отнасят само за пари. Доста често ги възприемаме по този начин. Европейските програми са създадени не само за финансиране на наши идеи и проекти. Те са създадени по-скоро да създадат едно чувство за партньорство, едно чувство за взаимно доверие, участие в един общ проект, което се създава чрез тези партньорски мрежи или участие в съвместни проекти. Така че европейските програми всъщност не само ни финансират. Те ни учат на обединяване на Европа, те ни учат на съпричастие, те ни учат най-вече на партньорство. Така че всеки, който участва в тези програми, независимо от това дали е студент, дали е ученик, дали е учител, трябва да участва в тях точно с това чувство. За партньорство, за взаимно разбиране, за създаване на взаимно доверие. Участието в европейските програми
е възползване от предпресъединителната помощ на Европейския съюз. Въз основа на това, на граждани, фирми, неправителствени организации и национални администрации от страните кандидатки се предоставя възможността да разгърнат креативна дейност и иновационен подход и да участват в програмите на общността в различни области, като изследователска дейност, образованието, професионалното обучение, реализиране на младежки дейности и програми, културни обмени и много други. Европейската комисия отпуска също и директно финансиране на обществени и частни институции, като университети, фирми, браншови организации, неправителствени организации, а в някои случаи и на физически лица, с цел прилагането на политиките на общността и външните политики на Европейския съюз. Кой има право да участва в програмите на Европейския съюз? Това е един много универсален въпрос, на който не може да се отговори еднозначно. В някои от програмите могат да участват само организации, примерно неправителствени организации. В други програми могат да участват и лица. В трети програми може да участва само правителството, държавата. Индивидуално може да се участва, например, в програма САПАРТ. Програма е Разум, Коменски. Това индивидуално означава все пак работа в екип, работа по проект със съответни резултати. Фирмите могат да участват в европейските програми по два начина. Единият начин е директно кандидатстване за получаване на финансиране за проекти, примерно както е програма САПАРТ, или многогодишната програма за малки и средни предприятия, или за получаване на някакви преференциални кредити по линия на програмите. Другата възможност за участие на фирмите в тези програми, особено в големите програми от типа на ФАР, на ИСПА, е участие в търговете по тези програми. Неправителствени организации могат да участват в програма Европа, неправителствени организации могат да участват в програма Култура. Има много сфери, в които може да се участва. Знаете ли как се пише проект за такава програма? Да, има по всяка една библиотека. Аз специално съм чела такъв проект. Значи твърде обширно е, за да го знам. Още съм малък, не мога да кажа, че имам. Значи представа имам, но да знам в цялостното не. Не, това е нещо много далеч от моята област. Проект се пише трудно. Ще кажа защо. Защото поначало изискванията, които съществуват по всяка европейска програма, са много специфични. Всяка европейска програма има свои, най-простичко казано, формуляри, които трябва да бъдат добре попълнени. Освен това, ние все още нямаме достатъчно умения по подготовка на проекти. И това, което аз забелязвам, е, че по някой път трудно съумяваме да изложим своите идеи в проектна форма. Това, което аз обикновено съветвам посетителите на информационния център е, когато решат да участват в проект, да вземат това решение много сериозно и отговорно. Да не участват заради участието, както ние често казваме, ако стане. В програмите трябва да се участва, ако наистина съответната организация или човека, който участва, е сериозен кандидат. Има редица помагала, които казват как се пише проект. Дори в нашия справочник има един раздел, който дава 12 правила за успешен проект. Има възможности да се научи човек да пише проект. По-скоро въпросът е, когато реши да го прави въпреки трудностите, въпреки така по някой път препятствията, дори бих казала, защото в края на краища удовлетворението е много голямо пък, когато се спечели един проект. И още нещо, когато обещава нещо в проекта, да си мисли, че след това трябва да го изпълни. Кои са правилата за успешен проект? Проучвайте добре документацията по съответната програма. Отнесете се сериозно към разработването на проекта. Пишете разбрано, ясно, точно. Подберете си добър екип. Спазвайте техническите условия. Направете добър външен вид на проекта. Мислете свежо и оригинално. Най-голямата образователна програма на Европейския съюз е програмата Сократ. В нея членуват 31 европейски страни.
Основната цел е да повиши качеството на образование, да въведе европейското измерение. Разширяването на Европейския съюз и идеята за създаването на Европейска общност изискват до определена степен уеднаквяване или създаване на общи критерии в образованието. Сократ е за европейско образователно сътрудничество. До края на първия етап, в края на 1999 година, бяха финансирани над 10 000 образователни институции от цяла Европа. Вторият етап на Сократ действа от 1 януари 2000 година и продължава до 31 декември 2006 година. Сократ се реализира в 31 страни от Европа, а общата й стойност е 1 милиард и 850 милиона евро за всички дейности и подпрограми. Програма Сократ включва 8 дейности и 5 основни подпрограми, ориентирани към всички възрасти и целия спектър на образованието. Коменски, Грюндвик, Еразъм, Лингва, Минерва. Подпрограма Коменски е насочена към средното образование и в нея могат да вземат участие всички заети в тази сфера – детски градини, начални училища, средни общообразователни училища, професионални гимназии, специални училища. В рамките на подпрограма Коменски могат да се осъществяват няколко вида дейности. Основната дейност в Коменски е партньорството между училища. Това са така наречените проекти за училищно партньорство, в които могат да участват всички български училища, детски градини, гимназии. Важна дейност са индивидуалните квалификационни езикови курсове. Тези курсове предоставят на учителите, педагогическите съветници, директорите на училищата прекрасна възможност да осъществяват определено обучение в страна член на Европейския съюз, да повишат своята квалификация, своето самочувствие, да натрупат личен и професионален опит и съответно да приложат своите нови знания в училищната практика. Друга дейност са проектите за партньорство. Те могат да бъдат партньорства между български училища или училища от различни страни, членки на Сократ, като идеята на проектите е обмяна на опит, нововъведенията в училищната работа и усъвършенстване на педагогическите методи и на управленията на училищата. Друг вид проекти, които могат да бъдат осъществявани в рамките на подпрограма Коменски, са така наречените проекти за квалификация на преподавателския състав. В този вид проекти могат да вземат участие не само училища, но основно институции, които са заети в сферата на квалификацията на преподавателите. Третият вид проекти, които могат да бъдат осъществявани по подпрограма Коменски, са така наречените мрежи Коменски. Идеята на мрежите е институции, които са осъществили успешни проекти по другите дейности на подпрограмата, да се обединят по обща тема и да разпространят добрата практика, която са постигнали в резултат на сътрудничеството. В подпрограма Коменски участие могат да вземат всички институции, заети в сферата на средното образование, както и кадрите, работещи в тях. Основно подпрограмата финансира два вида дейности – проекти и индивидуални дейности за квалификация на преподавателите в сферата на средното образование. Ако сте учител по биология или по какъвто и да е друг предмет, вие можете да изберете от електронния каталог на Европейската комисия подходящия за вас курс, да кандидатствате за участие и съответно да получите финансова помощ, за да отидете в страната, която сте избрали. Бъдещите учители и филолози биха могли да кандидатстват за финансиране на техния стаж в училища в европейски страни, което им дава възможност да практикуват бъдещата си професия, да натрупат опит в езика, който ще преподават, да се запознаят с другите култури. Училищата имат възможност да осъществят така наречените проекти за партньорство, в които те заедно със своите партньори ще работят върху обща тема, ще обменят опит, ще покажат всяко училище какво е постигнало и ще въведат нови методи и ще обновят работата си. Институциите, които се занимават с квалификация на преподавателски кадри, университети и изследователски центрове, могат да участват в така наречените проекти за квалификация на преподавателския състав. Тези проекти са централизирани. Кандидатстването е в Брюксел,
и тяхната идея е да въведат нови методи на преподаване, помагала и да приложат в практиката това, което са постигнали в резултат на своето партньорство. При попълването на формулярите за участие в училищни проекти е важно да запомните няколко неща. Първото е, разбира се, че вие трябва да имате необходимия брой партньори, минимум трима, и формулярът за кандидатстване да съдържа данните на всичките партньори. Също така е важно в частта от формуляра, наречена План Коменски, вие много добре да обосновете нуждата от участието си в такъв проект, т.е. да мотивирате желанието си да бъдете финансирани за участие в него. Много важно е целите, дейностите и резултатите, които вие залагате да постигнете чрез участието си в проекта, да бъдат ясно, детайлно описани и да бъдат реализируеми от училището. Защото колкото по-подробно и ясно са описаните, толкова по-добра оценка ще получи вашия проект. Важно е също така ролите между отделните партньори да бъдат разпределени добре, защото не забравяйте, че проектът не се осъществява само от българското училище. Той трябва да бъде резултат от едно добро сътрудничество между всичките партньори в проекта. Най-честите грешки. Непопълнен изцяло формуляр. Проектът се представя с обща информация, а не конкретна. Грешно представен бюджет. Кандидатстването с проекти за училищно партньорство е веднъж годишно, като крайният срок за подаване на формулярите в Националната агенция Сократ в София е 1 февруари. Покана за кандидатстване за индивидуални квалификационни и езикови курсове обикновено се обявява веднъж годишно. Ако след първата покана останат на усвоени средства, се обявява втора покана за кандидатстване. Срокът за кандидатстване за езиков асистентски стаж и за прием на езиков асистент е 1 март. По централизираните дейности на програмата Коменски 3, Мрежи Коменски, Грюндвик, Лингва и Минерва се кандидатства на два етапа – предварително и пълно предложение. Срокът за подаване на предварителни предложения е 1 ноември. За проектите за европейско сътрудничество, за квалификация на преподавателския състав и по подпрограма Еразъм се кандидатства само с пълно предложение с краен срок 1 март. Кандидатурите се изпращат до техническия офис на програмата в Брюксел. Грюндвик е подпрограма, подпомагаща образованието на възрастни и учене през целия живот. Под възрастни се има предвид хората над 25 години. Тя се състои от няколко основни дейности. Проекти за европейско сътрудничество, проекти за разработване на обучителен курс, проекти за разпространение на резултатите, партньорства за познание, обучение на служители, които работят в сферата на образованието за възрастни, мрежите Грюндвик. Право на участие по подпрограма Грюндвик имат всички институции, които предлагат образование и обучение на възрастни. Това може да бъдат различни видове школи, които предлагат курсове, било те езикови, компютърни, квалификационни. Друга група може да бъдат музеи, библиотеки, читалища. По право на участие по подпрограма Грюндвик имат и нестопански асоциации и фундации, синдикати и други. Финансирането по подпрограма Грюндвик е в зависимост от типа дейности и продължителността на проекта. По централизираните дейности финансирането е до 75% от легитимните разходи по проекта. По децентрализираните дейности финансирането може да бъде до 100%, като най-високия грант, отпуснат до момента на бенефициент по подпрограмата, е 14 000 евро на година. Сроковете за кандидатстване се публикуват на интернет страницата на агенция Сократ и те са различни. За централизираните дейности кандидатстването се осъществява на два етапа. За първия етап документите се подават до 1 ноември в офиса на програмата в Брюксел, а за втория е 1 март. Подпрограма Еразъм е тази част от програма Сократ, която е насочена към висшето образование. Тя предоставя възможност на българските студенти, преподаватели, административен персонал в висшите училища да участват в образователни проекти
и в индивидуални мобилности по студентска и преподавателска мобилност Еразъм. В програмата могат да участват всички български висши училища, които по силата на българското законодателство предлагат придобиване на квалификации или дипломи в сферата на висшето образование. Имат право да участват само тези български висши училища, които притежават университетска харта Еразъм, която се предоставя от Европейската комисия. Еразъм има главно две дейности – централизирани, децентрализирани. При централизираните кандидатстването е директно в Европейската комисия. Това са проекти по интензивни програми, развитие на учебни планове и така наречените тематични мрежи Еразъм. Децентрализираните се управляват и администрират от Национална агенция Сократ Еразъм. Става въпрос за студентска и преподавателска мобилност. Студентската мобилност предоставя възможност на българските студенти да осъществят период на обучение от 3 до 12 месеца в рамките на една академична година в европейски образователни институции, а преподавателите биха могли да преподават от 1 до 6 седмици също в чужбина. Това, което прави студентската мобилност толкова привлекателна за българските студенти, е това, че Еразъм студентите не заплащат академични такси в приемащи университет. Говорим за такси за обучение, такси за явяване на изпит, регистрация в университета, включително ползване на библиотеки и лаборатории. Освен това, Еразъм студентите се ползват с тъй нареченото пълно академично признаване на периода на обучение в приемащия университет. Това се осъществява чрез тъй наречената европейска система за трансфер на кредити, която осигурява прозрачността на учебните програми, постиженията на студентите, като говорим тук за въвеждане и трансфер на тъй наречените академични кредити, а не за финансови кредити. Когато искат да кандидатстват под програма Еразъм, българските студенти трябва да се заинтересуват относно следните неща. На първо място трябва да проверят дали университета, в който се обучават, притежава университетска карта Еразъм. На второ място трябва да проверят дали по съответната специалност, в която се обучават, техният университет има включен двустранно споразумение за обмен с партньорски университет в Европа. На трето място трябва да проверят дали университета, в който се обучават, е получил финансиране от Национална агенция Сократ Еразъм за академичната година, в която искат да осъществят мобилността. И на четвърто място трябва да преминат през определена селекционна процедура за подбор на студентите, участващи в програма Еразъм, която се осъществява в университета, в който се обучават. Тази селекционна процедура се провежда въз основа на критериите, определени от Европейската комисия и включително допълнителните институционални критерии, които са различни в отделните обучаващи институции. Важно е да се каже, че финансирането, което получават студентите и преподавателите, е с помощни функции. Това не са стипендии, които да покрият пълните разходи по престоя, а са допълнителни помощи, които покриват билета, транспортните разходи в приемащата страна, административни разходи по регистрацията в приемащата страна, медицински и социални застраховки и други. Максималният размер на финансирането на студенти е 500 евро на месец, а за преподаватели е 800 евро на седмица. Реалният размер се определя от изпращащия университет. А ето и нещо интересно за амбициозните студенти, които разполагат със средства. От академичната 2003-2004 година Европейската комисия въведе нов тип мобилност в рамките на стандартната Erasmus мобилност. Това са те наречените Zero Grant Erasmus Students. Това са студенти, които не получават финансиране по програмата, но могат да използват двустранните споразумения на университета, в който се обучават, за да реализират мобилност в рамките на Европа. Тези студенти се подлагат на всички селекционни критерии, както останалите Еразъм студенти, и се ползват от правата и задълженията на Еразъм студентите. Така, например, български студент, който може да си позволи финансово обучение в чужбина, по силата на подпрограма Еразъм може да се обучава в Оксфордския университет, където е освободено заплащането на академични такси и където периодът на обучение ще бъде напълно признат в българската институция. Информация относно сроковите и условията за кандидатстване на студентите и преподавателите в програма Еразъм може да бъде намерена вътре в университетите чрез институционалните Еразъм координатори, като списък с всички Еразъм координатори на всички университети, участващи под програма Еразъм, може да бъде намерен на уеб-страницата на подпрограма Сократ Еразъм.
Вие знаете ли къде може да се намери информация за тези програми? Госпожо, този, който се интересува, общо взето намира нещата, които са му необходими. В Европейската библиотека. Честно казано, не. В интернет, по принцип, аз там търся, с това се занимавам. Лично аз намирам така в моя университет и мисля, че в интернет също всеки може да намери. Цялата тази информация може да бъде намерена на уеб страницата на делегацията на Европейската комисия, съответно на информационния център europa.bg, както и на сървъра Европа, където може да се намери много концентрирана информация за текущи конкурси, за търгове и за всички нови обяви, свързани с европейските програми. Тъй като те наистина са много и наистина по някой път е трудно да бъдат възприети. И когато тук човек дойде с една идея, той трябва да си намери програмата, по която да кандидатства. Ние сме подготвили един специален справочник в Информационния център на Европейския съюз, където сме се опитали да обхванем всички съществуващи програми, които са отворени за България от страна на Европейския съюз, така че всеки да може да погледне, да прочете и да прецени неговия проект, неговата идея, къде се вписва. Защото в края на краща, за да спечели един човек или една организация, един проект, да спечели финансирането по този проект, задължително той трябва да кандидатства по точната програма. Може да имате най-прекрасния проект, ако кандидатствате обаче по програма, която не финансира точно тази сфера, то тогава е трудно наистина да се разчита на финансиране. Thank you.